Шеста поредна игра. Този път започваме с бан директен на този инволкър. Юка в момента е на седмото небе, че Божимана му респектне инволкъра и сега го банва. Просто даже си е направил скриншот тук, сигурен съм. Ради ми сега MC-то. Бан Пъдж Марси. А, явно по два бана си ги пляскат вече. Явно така се разбрали, кой съм аз да се меся. Чакаме още един бан от BGM. Къде той? Earth Spirit едва ли ще го видим again? Идва Уиндка, може би Лина също да изкарат за Юко. Може пък да видим нещо ново. Аз супер много се кефя на спиритите. На мене Ember Spirit ми е мега любим, ама... Божмана преди малко нещо вика на MC-то и MC-то му говори, че Божмана по 15 минути пиква герои и сега май отново ще видим 15 минути пик на героите. Трябва на BGM. По-скоро още му чакаме бана. Средния. А, дали знаете той? О, баннаха и уиндката. Добре, добре. И и first pick Батрайдър. Без да си губи времето, first pick Батрайдър. Crystal Maiden. Вади Mind Control. Grimstroke. Не. С комбото, което MC-то представи на този турнир. Сега Божимана и Ладжо, че пробва да спечелят тази последна игра, точно с него. Да видим. Зилко, какво остана? Queen of Pain. Този Queen of Pain с нощи MC-то го коментира и го очакваше да бъде пикнат от Фейлеца. Но, в крайна сметка, Фейлеца избрава Бадон. Пред MC-то, неговите думи бяха, че Queen of Pain е доста по-добър герой срещу Батрайдър. Аз също съм съгласен. Когато Queen ги мачкаше с Батрайдър и после му го сначнаха, трябваше да играе нещо друго. Той изигра Queen of Pain срещу Батрайдър и просто му отвори главата. Сега ще видим Илко с Queen of Pain. Дали може да причини също на BGM. Ама тук имаме... една страна, аре, Queen of Pain тяга малко Батрайдър, а? Нали, то може би за едно в едно да е окей това. Тук имаше Grimstroke. То Grimstroke има и Silence, и Stun. Говорим и за Double Lasso. Има и друг вариант. Може би просто да натягат Mind Control с този Crystal Maiden, като по-сквиши герой. И... Те бием по килове. Шеста поредна игра. Good luck, good luck. Чувате обаче. BGM. Няма да напиша, май. А не, айде ще напишем. Showtime Boys and Girls. Малко ти двата отбора директно от Фонтан. Време е да видим и тези първи лардове. Опи! Прекнаха си моковете. Ще имаме ли батъл за Crystal Maidenчето? Нищо не е маркнато. Ако беше Фейлеца да я заредил. Иначе Батрайдър е маркнал ботъл. Там да има ворот, обаче то няма, то е на другия хълм. Тук готов с обсервари с Фейлеца. Да пробват да се избият за руната. Чакай, но вие... Това ли ще е фара? Така че не е изключено, ако се пробват фарсблът. Продължим на стики на Палма. Интересно, че Майнда не си е взел още стик. Ще важи за Queen of Pain, пък играем срещу Батрайдър.
Magic Turtle TV, добре дошъл, приятели, мерси за фолочето. Руничките, модиот ще пребере 2, Mind Control също 2. Газ да блокваме клиповете. Това е доста добре, Юко и той не отстъпва. Ингейм оверлея, да. И него. И колко е яко да нямаш дилея. Да, започваме и да видим. О, тук е Юка Камитва за този скрим в пейн. Сега ще танкне адски много демидж. Дали това няма да е даже First Blood? Още един хит, още всъщност два хита. Фейли BGM, да, и това отново е First Blood за Knowledge. MC-то обаче си кюрва, брачеци. Ууу, окей, трейдваме отново едно на едно. Няма, как умря? Той те направо... Явно му е пуснал два Frostbite, да. Не може да го догони. Да, сега Crystal Maiden е левел 2, вече имаме и Crystal Nova. Охо, как изчезна тоя крип. Да, фън факт за чата. Оваджоя и Mind Control са първи братовчери. Той затова и с нощи Бонкер се влиза и вика, що не играят отбор, май това е Family Beef. И този Beef сега ще бъде разрешен. Или ще бъде тази игра, или ще видим седмата. Това вече е въпрос за първа сигурна сума. О, тук е мис от лоу-граунда. Обаче кача, още не си дигнал скил поинт. Да, блинка, блинка. Втора минута, чакаме лотър руните. Батъл вече е факт за Батрайдър. О, Knowledge тук май факъп на 3-2-1 за блинк. MC-то обаче се намесва и ще успее да го спаси. Ама тоя Queen of Pain, така като гледам, трябва да. Чарджовете. Те бяха 16 чарджа на тоя лант. Еле, той направо half HP му хилна. Да. Куините имат бота, другите нямат бот. Ботна. Още нямаме Shadow Strike на тоя Куина. И той се върти. Няма да си остават май Soul Experience. Въпреки, Crystal Maiden може да го направи, мога да ходя да фарми кампа. Оу! Между другото, Knowledge е с 5 стакнати вече, 6 стака на стики на палма. Малко ще го пробват. Няма Firefly, божимана. Дигнал си е Flame Break-а. Бим! Отиваме за... Баунти и руничките, точно така и двата сапорта, само че едните наистина имат ботъл и тоя ботъл се отплаща доста добре, постоянно спамят, постоянно са готови за агресия, постоянно full HP, full mana. В момента криповете са доста равни измежду Queen of Pain и Batrider. Доста добре се държат и двамата. Даже си е купил Rain Drop-че. Може би да изчакай Ладжоя. Тук иска атака, ама трудна работа. Юко постоянно стои с 5 стики на палм чарджа. Трябва много да внимава, че една грешна стъпка и направо си рита здравната книжка. Батрайдера, трябвам, че тук пасим Транкил Болтс. Явно няма да го играе като вчерашния му билд с Power Threads, съответно Witchblade. Стигнем до бъкъба или на right click. Колко беше right click с нощите, да няма... Оу! Една точка и Firefly вече. Но ли че няма много мана... има 17 Magic Wand Charge. Това има Water Rune останала. Между другото, Queen of Pain също е с Bottle. Ама, някой трябва да ходи да ги събира тия руни. Пред мен е... Трябва да го... Дава на Crystal Maiden, чето и MC да ходи да ги секюрва. Като оставаме повече соло експириенс за Queen of Pain. Два соло, това и то много соло. От страна на 300 IQ. Срещу това Batrider. Но се окажат решаващи.
разберем. Нещо пак съм скептичен от към това Батрайдър. Май ключова роля. Гримстрока с Фантом Ембрейса. В момента, в който го дигнем. Сайланса. През цялото време, те окей, вървяха горе-долу, нали, равни с криповете. Много повече деймидж наливат Батрайдера и Гримстролка за момента. То Queen of Pain. И постоянно трябва да се наштрек. Постоянно. И ще една грешна стъпка. Mind Control. Оу, този лард тука. Не го усети, да. Замири само. 6-та минута, време е за Power Runа. Взема позиция долу. Джентълмените са горе. Това е Amplified Damage. Double damage. For my coffers. Да, Solar Crest за бата. 27 на 8 срещу 21 на 4. Не е толкова голяма разликата. Изобщо не е фрапираща. Ето го, Crystal Maiden, че се си фарми стака. Frostbite прибира големия крип. Amplify damage, много ми е странно. Аз съм свикнал това да е double damage. Взеха ни най-хубавото. Правят Amplify damage. Малко сега ще ни е странно известно време, ама... Да, 7 минута, MC-то вече тича за Wisdom руната. Но корени там. Няма да се случи това, MC. А как да... Не успя този път. И Queen of Pain поне успя да се кюрен тяхната, докато Гужманчето се играваше сам на мидъл с криповете. Мог ще имаме 6-ти левел, дали това ще бъде ласно за Батрайдера? И точно това чака, за да успее да убие този Queen of Pain. Що стои толкова назад? Оу, ето го, Сайланс! Влиза сега, о, да, Knowledge е out. Сега ще чейсват и Crystal Maiden-а. Имаме една точка, ласо не успя да стигне до него, MC-то се обръща с Frostbite. Тази атака приключва. Но успяха да вземат поне кил. Те още имат ласо, дали няма да правят още веднъж да направят нещо? А не, тук ванката може да го динае, то арт, я да ги ся. Батрайдера. Flame Break, но не, време е да си ходи, защото Crystal Maiden може и да го убие. Доста стронг Crystal Maiden, че се получава. Но виж как не се връщат до база. Ей, то ботъл, колко пейоф. Ано ба. Акченца. Айс. Radiant имате. Дабо. Такнат. Тим Network. Батрайдера 3700. Queen of Pain 2600. Maiden 1.9. 1.6 за Тим Строка на Лоджо. Оп, хубав лард между двете кули. Трим сега дайват за този Грим Строк. Инста Сайлон за Crystal Maiden-а. Трим. Може ли Божимана да направи нещо? Оу, той е доста рисково също. На Royal Jelly. Ползвай не. Гримстролка обаче остава сам срещу Queen of Pain и Crystal Maiden и това трябва да е умиране. О, yes! Резултатът отново е 2 на 2. Не отстъпват по нищо 300 IQ. Dyer's middle tower has taken one hell of a beating. Почва да му става май неприятно на Божимана. Как беше 3-0, мънъж нещата се обръщат, 3-2. Да, доста се опънаха 300 IQ. Тялото се позабавляваха, се каришка да играят сериозно. О, този път обаче насочват към Crystal Maiden. Няма как да помогне Queen of Pain. И Killing Spree за Батрайдера. Имаме все още ласо. Обаче, нека се дистанцира малко Йоко и да поизчака Crystal Maiden-чето. Обаче, доста адекватен крип е, се е насъбрал пред тавара.
Да не успее да ласт хитне всички. Да бусти малко. Нямаме. Да, веднага. Body block. Той напред още 170 от Solar Crest за Bat Rider-а. Е, каквото и да си говорим, и двата отбора се представят повече от добре. И ако наистина този път съм впечатлен от инволкъра му миналата игра, то и съм страйкченца доста гуд. Реваншира се, така ще го кажа. Реваншира се за пропуските от първата. Да. Back into this game. Тук естествено, че им намери всички товардове. Как? Той каза, може и да не спя, тук да разучавам, да съм готов за утре. Към стените аз станах и той ми е писал. Аут. Не е спал грам. Да. Solar Crest е готов. Молкват обаче Кутейним. Тел Мейдън. Казвам, че ще пробва да дайв на този Гримстроук. И по-скоро тръгваме да търсим Бат Райдера къде фарми. А боже ман, че вече фарми Еншанти. Той с този Solar Crest направо не му взимат Еншанти. Оп, брейкът смолка. О, Soulbind, да време е за дабл лос. Не! Защо? Защо го брейкна? Ааа, MC2 е dead. Knowledge също. Мега кил. О, за момент си помисли, че факъпват. Нещата отново са в полза на тандем джентълмени. Колко добре вървеше играта за 300 IQ. Crystal Maiden-а. Перски дразна ще се доказва MC-то. Да, 9 левел Bat Rider, 7 левел, почти 8 Grimstroke, 7 левел Queen of Pain, 6 почти 7 левел. Домейден. Това отново ще видим Bat Rider с Witchblade. Witchblade и Shard. То може да не видим бъкъба на бата. Гледам, че е ботъл на Ушилдруна. 10 секунди ще имаме още ласо. 10 секунди Soulbind-а на Grimstroke-а. Мога да пробват нова акция. Добре го изиграха това преди малко. Окей, иш. О, Грима без да губи повече време, направо се бира голда за Grimstroke. Так му трябват още 2 минути, за да... Ето. Knowledge също коси Witchblade. 0-3-2 обаче е с Queen of Pain. За разлика от Bat Rider, който е 5-0-0. А Crystal Maiden с Freezing View да фарми Triangle. Е, това е. Е, така се играе Crystal Maiden, само да съм видял повече support Crystal. Никой не се появява на тая линия. Знам, че нещо май ги е страх джентълмените да минат реката. Трябва ги да си намокрят краката тук вътре. Okay, Radiant Tower 600 HP, Dark Tower 780 HP. Молкват. Сега ще стане интересно. През триангъла. Да, ама той е 14-та минута. И не, по-скоро точно сега искат да причакат някой, който отива за... Към руната може би. Добре, пингват къде са? Но как ги видяха? Прибрахме инвизибилити за Bat Rider. Не, пак сме май back to фармелът. Майдан, че такова ли ще си направи? Гледам, че има 200 голд. Ай, маркнал нищо MC-то за Quickbuck. Той също влиза в гората да си дофарми. Все пак от тия малко по-фармещите игри. И накрая нищо чудно реши с Soulbind и Double Lasso. Може би, ако не беше Crystal Maiden на някакъв... Ма не, Crystal Maiden не е лош.
Време е за Tower. Мана обаче смени билда от Witchblade на Orchid Malevolence. Това е доста умно. Обаче остава с Witchblade-а. Това ще е доста найс да има два Silence-а. Джентълмените. Там по всичко личи, че няма да дефендваме тази кула. Да, и на фейна се върши. Как до фонтана. Оу, той също смени от Witchblade на Mage Slayer? Да? Интересни билдове. Чакаме още 700 голд за кърнокопията. Сме готови с Orchid Malevolence. Имаме инвизибилитито и да търсим някой таргет. Ама той никой не се показва. Вижте MC-то чак къде е дошъл да фарми. Където са му ауричките, да. И си разменят по някой друг типченца. Е така, това им е запазената марка на този отбор. Така явно се надъхват, се окуражават един друг. Те типове. Тия френдли типове. А пък, джентълмените, те са като гладиатори. Дошли са тука да взимат победата. И от където е дошъл. Там да изкара това комбо, точно на... Ало отново. То срещу човека, който го приложи за пръв път на турнира. Видяхме, че това комбо май бих го наредил до това на Марси и Снайпер. Толкова безпощадно. Да видим. Оп, вече сме готови с Orchid Malevolence. Време е за акции. В крайна сметка на този турнир видяхме само един единствен Roshan Kill. Майнда и Юко дори пробваха да бият веднъж шарда, но нещо не им се получи. Нямаха деймидж, съответно шарда беше too strong за тях. И... бързо се отказаха. Иначе Батрайдера 13 лева, само една точка на маст. Оу, окей съм. Трябва да намерим някой, погледнете лардовете. Граунда лард. Лард. Май трябва да ларднем и в гората. Търсим или Кристал Мейданчето, което е с Димар Кеп. Я да видим, защото има ли детекшн? Не. Детекшн Батрайдера. На детекшн. Димар Кейпа реално мен да може и да отсете. Опа! То лардна и сега ще... Нага се към него. Нага. Няма да губи никакво време. Оп! Ето го. Да, точно на ларда ще го убият. Дали ще му изфармат и еншентите е въпроса. Ма не бе. Малко само. И между другото това са тир 2 токенчета. Вече. Тандем джентълмени. Пейн? Добре, завършиме Mage Slayer-а. Чакаме Кая Санже за него. Да, мисля, ще продължи е така с фарма. Той е, че губят с 4 кило все още. Аре, тия двойката само са стигнали до нея, не е харасата кой знае колко. Сметка на това, тия единицата на Radiant, така да извинят на Dyer, все още е на 700 HP. Да, вече харасваме тир двойката. То нова. Да дефендваме. Knowledge не ми каже, че умре от неутралите, че ще се пъркам. Да, все още имат Fortification и двата отбора. Обаче бързо гледа да се справи с крипа. Ева. Малко. Май идва и катапулче. Крипи клиповете. О, Патрайдера хитва. Трябва тук да се направи, ще трябва да се предприемат някакви действия. Просто да дърпат крипа назад, но това изобщо не го притеснява божиманчето. Все пак успя да нанесе по някой друг тавара. Оп. Отново тръгват за MC-то. Не им трябва детекшен, не им трябва нищо. Те всъщност имат горе от ларда преди малко. Knowledge-а.
Link. Обаче тук май го чесваме, все още имаме активно ласо, ще стигне ли до него BZM. И да, хвана го с ласто. Пак го от One Place. Още един хит. Monster Kill за този Батрайдър. Double Kill. Горе има Amplify Damage, момчета са dead, нямат байбаци. Да, вече почва да бива към кофите. И по-скоро към заключване на този гранд финал. Обаче и предишните бяха така. И някак си Team 300 IQ намираха начин да се справят с почти уж неизбежното. Да, вече гърмят си кешена. Knowledge респаунва 3, 2, 1. Нямат наистина какво да направят да протекнат този тауър. Бим. Визием. Тук ще му свърши Firefly-а. Е, Silence над. Queen of Pain. Оу. Оу. Може и да пробва да убият Батрайдера. Фризи Вико. Филд от лоу-граунда. Батрайдера е дед. 1000 голд. Даже плюс, понеже си сплитнаха. Тук Knowledge адски много ще забулсти. Ето точно когато всичко изглежда направо безнадежно и такова отчаяващо. И някакси 300 IQ отново намират начин да правят да подложат малко тоя сич. Тандем джентълмени. Играта продължава. И на 8. Може би трябваше да остане Knowledge, поне да свали тая тия рединица. Има една идея по-широко пътленцата. Тък му да вземат още малко голд. Ей, младжавата така дръмс. След 60 голд идват. Да, малко щипка MC Magic. Един такъв киви направо. Оу, шилд руна. Тя с тази шилд руна. Май просто ще се насочат да свалят тая тир двойка. 1000 HP за тир двойката и приключваме с играта. От сега 300 IQ. Трябва наистина тук май да извадят 600 IQ, за да се справят с Батрайдера. Fortification от Team Dyer. Джолата прави всичко възможно да си протекне Батрайдера. Ето го, да. Оу, Silence към Knowledge. Само да се приближи MC-то и той ще бъде хванат в този Soulbind. Knowledge е dead. 50 секунди без Queen of Pain. И тук не виждам как Crystal Maiden ще успее да се справи сам срещу двамата. Още няколко хита и тази тир двойка пада. 3, 2, 1 и това е GG. И официално имаме шампиони Boys and Girls. 3 години трябваха на Божимана, за да вдигне титлата. Честито, наистина много nice grand final стана.